Външна политика без етикет с цена. Има един основен принцип в международните отношения, който модерната българска дипломация продължава систематично да пренебрегва. В геополитиката няма вечна дружба, има само интереси, прагматизъм и трансакции. Всеки път, когато една държава предостави своя суверенна територия, военна инфраструктура или стратегически ресурс за чужди операции, тя поставя на масата своята собствена сигурност. Въпросът, който определя дали една държава е зрял геополитически играч или просто регистриращо бюро, е следният: какво точно получава тя в замяна? Казусът с използването на авиобаза Безмер за операции с американски самолети цистерни KC-135 постави отново на дневен ред един от най-дълбоките дефекти във външната ни политика – пълната липса на трансакционен подход. В публичното пространство темата бързо бе вкарана в познатите черни и бели клишета. За или против НАТО, за или против САЩ. Но истинският анализ не лежи в елементарния филизъм или фобия. Той лежи в прагматичния въпрос за цената, сигурността и реципрочността. Ако погледнем към източния флаг на НАТО, ще видим два коренно различни модела на поведение. От една страна са държави като Полша и Румъния. Когато Вашингтон отправи искане за разполагане на нови сили, изграждане на противоракетни щитове или ползване на военни бази на тяхна територия, тези държави не казват просто «да». Те изкарват своя сметка. Варшава превърна съюзническите искания в мащабна програма за модернизация, получавайки директни американски инвестиции в полската инфраструктура, ускорени доставки на въоръжение и твърди гаранции за постоянно съюзническо присъствие. Букурещ от своя страна издейства разширяване на базата Михаил Кугълничано до Нива, които я правят ключов стратегически център в Черно море, финансиран в огромна степен от съюзнически бюджети. От другата страна е България. У нас исторически се е настанил синдромът на служебната подкрепа. Всяко искане от съюзник се приема чисто административно, като бюрократична формалност, без да се поставят реципрочни искания. Ние предоставяме логистика, носим оперативен и геополитически риск, но без ясно договорен компенсационен пакет. Защо при всяко подобно решение България не поставя като задължително условие ускоряване на доставките на вече платено въоръжение, директни грантове за модернизация на авиобазите ни или икономически компенсации за засегнатите региони? Липсата на такъв ценоразпис не ни прави по-ни съюзници. Ще имаме предвид, че тя ни прави предвидими и ефтини за партньорите ни. За да се разбере същността на подкрепата, трябва да се направи ясна разлика между директна военна операция и военно-логистично осигуряване. България не изпраща войски, нито български пилоти участват в бойни мисии. Нашата роля е изцяло в сферата на подкрепата от страната домакин. Конкретните измерения на тази подкрепа се изразяват в три основни направления – стратегическа въздушна инфраструктура, осигуряване на зареждането във въздуха като умножител на силата и наземно обслужване с горивно-смазочни материали. България предоставя пистата, закритите паркоместа, хангарната база и наземното обслужване в авиобаза Безмер. Базата е избрана неслучайно, тя разполага с една от най-дългите и добре поддържани писти в региона, способна да приема тежки стратегически самолети. Ние осигуряваме контрола на въздушното движение през българското въздушно пространство, метеорологичното осигуряване и периметровата охрана. Самолетите KC-135 с тетоненка не носят бомби или ракети. Тяхната функция е да бъдат летящи бензиностанции. Като се базират в Безмер, тези самолети изминават значително по кратко разстояние до въздушните коридори над Черно море и Близкия изток. Българската логистична услуга тук се състои в това да допуснем организирането на така наречения въздушен мост. Това позволява на американските бойни и разузнавателни самолети да презареждат във въздуха, без да се налага да кацат обратно в отдалечени бази в Централна Европа или Италия. По този начин България драстично увеличава оперативния радиус и времето за престой във въздуха на чуждите машини. Анализът става още по-сериозен, когато разгледаме географското разширяване на риска. Авиобаза Безмер традиционно се възприема като обект от значение за Черноморския регион и защитата на източния флаг. Когато обаче в базата се разполагат самолети-цистерни,
чиято основна функция е поддръжката на далечни мисии, периметърът на тяхното приложение надхвърля рамките на региона. Тези машини са ключов елемент в операции, свързани с Близкия изток, а в актуалния контекст и с възпирането на Иран. От този момент нататък профилът на риска за България се променя драматично. В съвременната военна доктрина на Техеран и неговите прокси-организации, всяка инфраструктура, от която се осигурява горивна или логистична поддръжка за американски мисии, се разглежда като военна цел. Това не означава автоматично конвенционален ракетен удар по Ямболско. В 21 век рисковете са много по-сложни и асиметрични. Активиране на хибридни и кибератаки срещу критичната държавна и банкова инфраструктура, повишен риск от саботажи или действия на заспиващи клетки, както и информационни операции, насочени към дестабилизация на вътрешния ред. Когато една държава приема да поеме такъв профил на риск, тя трябва да има пълната яснота какво получава срещу него. Когато една държава поема риска да бъде логистичен тил за мисии в нестабилен регион, първата работа на нейните военни дипломати е да изчислят противовъздушния и противоракетния и чадър. В момента, в който авиобаза Безмер се превръща в ключов логистичен възъл, въпросът за нейната защита и за защитата на южното ни въздушно пространство престава да бъде теоретичен. Тук идва най-яркият пример за това какво означава трансакционна дипломация. България трябваше категорично да постави как условие разполагането на американска батарея МИМ-104 Patriot на наша територия. Ако погледнем нашите съседи и партньори в НАТО, ще видим как се прави това на практика. Гърция отдавна оперира със собствени системи Patriot, които интегрира в националната си отбрана, а в рамките на Алианс използва присъствието им като стратегически лост в източното Средиземноморие. Словакия и Полша, при поемането на аналогични рискове и логистични ангажименти за източния флаг, незабавно получиха съюзнически батареи Patriot от САЩ, Германия или Нидерландия, които да ротират на тяхна територия и да покриват критичната им инфраструктура. Защо България не поиска ротационно разполагане на батарея Patriot от САЩ или съвместно дежурство с съюзнически системи от региона като Гърция? ПВО защитата с модерни системи с голям обсек не е просто военна лукс придобивка, тя е единственото реално противодействие срещу балистични и крилати ракети, както и срещу комплексни асиметрични заплахи. Когато даваш пистата си за чужди стратегически мисии, но ставяш небето си разкрито и разчиташ единствено на устарели съветски системи с изтичащ ресурс, ти не показваш съюзническа солидарност, а липса на стратегическо мислене. Въпросът за това дали България може самостоятелно да гарантира въздушния си суверенитет или разчита изцяло на чужда милост, вече не е геополитически дебат, той е сурова техническа реалност. Истината е, че в момента България не може самостоятелно да охранява цялото си въздушно пространство. Години наред ресурсът на съветските ни изтребители МиГ-29 бе изцеждан до краен предел, като поддръжката им стана практически невъзможна. Процесът по превооръжаване закъсня драматично. Докато първите бройки от новите изтребители F-16 Block 70 бъдат напълно доставени, усвоени от българските пилоти и вкарани в бойно дежурство, страната ни се намира в охранителен вакуум. Поради този вакуум България разчита на съвместна охрана на въздушното пространство чрез мисията Air Policing от страни съюзнички в НАТО. Тук обаче възниква големият въпрос – доколко можем да разчитаме на това? От една страна, Air Policing е доказан механизъм, гарантиращ, че нито един инцидент във въздуха няма да остане без реакция. От друга страна, разчитането изцяло на чужди криле е временно решение, което с времето води до системна деградация на собствения ни военен капацитет. Съюзниците са тук временно и по графика на своите въоръжени сили. Те нямат ангажимента да изграждат българската отбранителна инфраструктура, нито да обучават наши инженерни кадри за постоянно. Да разчиташ на НАТО е абсолютно нормално за държава от нашия мащаб, но да разчиташ на съюзниците вместо да развиваш собствена отбрана е фатална грешка. Тук стигаме и до парадокса с американските визи. България предоставя авиобаза, Безмер като оперативен паркинг и логистична площадка за американските военно-въздушни сили с едно административно постановление. Без сложни условия, без преговори за цена, без пазарене. В същото време, когато стане дума за отпадането на американските визи за български граждани,
Вашингтон моментално се позовава на стриктната си бюрократична рамка и процента отказ от 3%. Защо този парадокс е толкова важен? От американска страна всяка молба за виза се гледа под лупа, спазва се буквата на закона и не се правят никакви изключения от политическо естество, макар че по линия на сигурността, биометричните данни и обмена на информация България е изпълнила техническите си критерии. От българска страна обаче, когато САЩ се нуждаят от наша инфраструктура, българските политици не изкарват на масата буквата на националния интерес. Никой не казва: добре, даваме ви достъп до стратегическите ни бази, но искаме политическа подкрепа за незабавно отпадане на визовия режим или конкретни гаранции за българските граждани. Точно това е разликата между стратегическо партньорство и неравнопоставена услуга. Този институционален вакуум вече има своите съвсем конкретни измерения на терен. Обединената позиция на кметовете от област Ямбол на общините Ямбол, Тунджа, Елхово, Стралджа и Болярово, както и подписката и готовността за протести сред жителите на село Безмер и околните населени места, са най-ясният симптом за скъсването на връзката между централната власт и местните общности. Когато местните кметове излизат с обща позиция, те го правят, защото са поставени пред свършен факт. Към тях се отправят въпросите на хората, а те нямат отговори, защото централната власт не си е направила труда да ги даде. Това е естествената реакция на граждани, които изведнъж разбират, че до техните домове и семейни имоти се разполага инфраструктура, обслужваща конфликт в друг регион, без някой да им обясни какви мерки за безопасност са предвидени, какви гаранции дава държавата за тяхната сигурност и какво печели техният регион от поемането на този риск. В преговорите София трябваше да каже: разполагането на тези бази изисква социална цена. Срещу този риск ние искаме целеви фонд за инфраструктура на общините в региона, модернизация на местната болница и директни инвестиции. Вместо това централната власт се крие зад административни ноти и оставя хората с усещането за изоставеност. Има и още един елемент, който засяга пряко цялата страна. Фактът, че тези стратегически самолети-цистерни Кейси 135 отново ще прелитат и кацат на летище София, носи със себе си огромен социален и психологически отзвук. Преминаването на 4-моторни тежки военни танкери над 2-милионна столица и използването на гражданското летище, враждебна за техните престои, не е просто технически детайл. Това е директно пренасене на усещането за геополитическа криза в ежедневието на хората. Нисък полет и кацане на огромни военни машини над столицата създават спонтанна тревога. Използването на летище София като оперативна площадка за машини, обслужващи мисии в Близкия изток, поставя въпроса за сигурността на цивилния въздушен трафик. Когато гражданите виждат тези самолети над главите си, без държавните институции предварително да са излезли и да са разяснили ситуацията, се създава усещане за извънредно положение. Това е поредното доказателство как липсата на прозрачна комуникация превръща стандартни процедури в източник на напрежение. Липсата на трансакционност и прозрачност има пряко отражение върху вътрешното здраве на обществото. Когато подобни важни решения се вземат без ясен дебат и без откровена комуникация, се образува опасен политически вакуум. Този вакуум незабавно се изпълва от радикални формации. За тях липсата на ясни компенсации и откровеност от страна на правителството е най-силният аргумент. Слогани от сорта на "тласкат ни в чужда война" хващат почва сред населението, именно защото институциите мълчат. Вместо държавата да излезе и да каже: даваме писти, но получаваме визи, което прави страната ни посилна, тя оставя усещането за подчинение. Това системно ерозира доверието не просто в дадено правителство, а в самия алианс. В заключение, критиката към подобни решения не трябва да се бърка с антисъюзническа риторика. Българското членство в НАТО е геополитически избор с ясен асортимент от права и задължения. Проблемът не е в самия съюзнически ангажимент. Проблемът е в аматьорския начин, по който се водят преговорите. Малките държави с интелигентна външна политика ползват географското си положение и съюзническите нужди като лост за национален възход. Те не се страхуват да поставят условия, защото знаят, че сигурността, която предоставят, има цена. Докато България продължава да бърка лоялността с наивността и да предоставя стратегическите си ресурси безплатно, ще имаме предвид,
че тя ще продължава да плаща пълната сметка на геополитическите рискове, докато дивидендите от тях остават за други. Благодарим ви за гледането. Ако видеото ви е харесало, оставете един лайк и се абонирайте за канала за още подобни видеа. Споделете с повече хора, за да разберат какво се случва.